представя едно прекрасно жилище. Над партерен етаж от къща на улица 6 септември. Заповядайте. Къщата е построена 1925 година, проектирана от архитект Коста Николов. Обитавана е само от собствениците. Заповядайте да видите трапезария. Къщата е била паметник на културата. След основен ремонт с изцяло променени ВиК електрически системи, централно отопление. В трапезарията всички мебели са проектирани специално за стаята. Реставрирани са и са запазени. Полюлеят е от моранско стъкло, а масата разтегателно събира от 8 до 12 човека. Жилището разполага с 3 спални, кухня с скелет и трапезария. Също така 2 бани с прозорци, 2 балкона, двор и гараж. Кухнята е уютна, светла и просторна. Освен това разполага с килер. Жилището е с нестандартна архитектура, светло, с прекрасна гледка, изложение изток-юг-запад, 160 квадрата. Намираме се във втората спалня, която също така може да бъде ползвана и за кабинет.